молитва. Боже, благодарим Ти, че отново сме събрани тук в Твоето име. Благодарим Ти, че Ти си тук между нас и се движиш. Благодарим Ти за Словото и за всяка една доброта, която е от Тебе, Господи. Молим Те всичко, което не е от Тебе, да отпадне. Всяко едно нещо и всяко едно послание, което е от Тебе, Господи, да успея да го предам чрез любов, Господи, чрез сила и чрез Твоя дух. В името на Исус. Амин. Амин. Ще започна с слово, което Бог вложи в мене. И то е за силата, сила, любов и себевладение. Духа, който Бог ни е дал. И ще му обърнем малко внимание по-отделно. Така както знаем, че Бог е триединен Бог, Отца, Сина и Духа. И въпреки, че един Бог, понякога разглеждаме отделните личности по-отделно. Кой е Сина, кой е Духа, кой е Отца. И така за момент искам да, както този Дух е един на сила, любов и себевладение, така да го погледнем по-отделно. Защото е важно, защото тези три неща са свързани помежду си, но въпреки, че са свързани, те изпълняват различни функции. Любовта без истина и без себевладение не може да бъде в пълнота, не може да бъде пълен този дух, който ни е дал Господ. Силата без любов и без себевладение по същия начин, както и себевладението, не може да бъде пълен духа, ако не използваме и другите две. И ще започна с любовта. Любовта е основен християнски принцип. Любовта е всичко на цялата Библия, цялото Слово на Бог се крепи на любовта. Но само любовта не е достатъчна, ако любовта не е свързана с другите две неща, с силата и с себевладението. Цялото Слово е истинно, но отново, ако не е свързано с любовта и себевладението, то духа на сила, любов и себевладение не е пълен. И себевладението, ако само е себевладение, отново не е пълно. И започвам с любовта. Любовта е, ще дам някакви примери, които са вложени в мен. Любовта не е пасивна. Тя изисква дела, изисква сила, изисква себевладение. Ние като християни имаме отговорности. Нашите отговорности са да обичаме на първо място. Но как обичаме? Ако само казваме, че обичаме някой, обичаме ли го? Ако се притесняваме от това да говорим истината, обичаме ли го? Пример. Ако обичаш брат си, ако обичаш сестра си, ще намериш начин да им кажеш това, което трябва да кажеш. Пример. Облеклото ти не е добре. Това е твърде прилепнало за теб. Това е нещо, което те отделя от Бог. Това е нещо, което няма да те доближи до Бог. Това е нещо, което те връща назад. Но ако само седиш и казваш, аз обичам човека, и казваш, аз изговарям добри думи за теб, аз не виждам това, което искам да видя, но аз ще говоря само думи, които да променят. Да, няма лошо. Трябва да изговаряме, трябва да декларираме думи на промяна. Но ние като християни имаме отговорността да се насърчаваме, да се изобличаваме,
И в името на Исус се моля да имаме отворени сърца, да приемаме забележки, да приемаме поука, защото не е за наше лошо. Напротив. Лицемерна любов е, ако гледаш сестра ти, която, да кажем, качва постоянно снимки във Фейсбук, всеки път изглежда по един и същи предизвикателен начин, всеки път изглежда като момиче от света. И ако само я обичаш, но не вложиш и другите две части, ако няма истина, ако няма себевладение, ако няма реакция, как тя ще разбере? Лицемерно е, когато харесваш такава снимка. Дори когато е с акт на вяра. Много наскоро имаше един такъв случай, ми беше много болно. Въпреки гнева, въпреки другите емоции, които можех да изпитвам, на първо място ми беше болно. Защо? Защото момичето беше качило поредната снимка, изглеждаше като момиче от света, с направените устни и така нататък, и така нататък. И отдолу коментарите: прекрасна си, чудесна си, имаше много харесвания, много лайкове. И си казвам: Боже, защо? Има ли някой, който да отиде и да й каже с любов, да намери начин, да отиде и да й каже с любов, че това по никакъв начин не я полза. На първо място я отделя от Бог. И на второ място, ако тя иска да впечатли някой, няма да впечатли правилният човек с това нещо. С това облекло, с тези устни, с тези стойки и с това излъчване ще привлече човек, който няма да оцени вътрешната и красота. Но ще привлече човек, който ще я отдалечи от Бог. И последствията може да са големи. Естествено, хората не се променят веднага. По пътя с Бог започваме да съвличаме всяка дреха, всеки грях, един по един. И това нещо става. Започваш да искаш сам да оставиш това, да се откажеш от това, да направиш това. Но хората имат нужда от насърчение, особено когато виждаме истината, ние сме длъжни да действаме чрез любов, чрез себевладение. Себевладението не е задължително да е пасивен акт. Някой много лесно го обяснява. Себевладението е, ако някой те удари шамар и ти имаш силата да му отвърнеш, но ти се контролираш и не го правиш. Да, това е така, но не е само това. Себевладение също, когато се страхуваш, когато се притесняваш, че когато отидеш при сестрата, при брата, да му кажеш: това и това не е окей, това и това не е добро. И ти изпитваш този страх, дали този човек ще се отдели от Бог, дали ще си тръгне, дали ще ме разбере по правилен начин. Ако ти не поемеш това себевладение и не овладееш тези емоции, ти няма да отидеш и да споделиш. Днес слушаме предимно слушаме учения, които ни говорят за просперитет, за пари, за успех, за това колко богат трябва да си, колко успешен трябва да си, колко преуспял трябва да си. И няма лошо Божиите деца да имат, но е лошо, когато тези неща ни се представят като първо място пред Бог. Защото Бог казва: искайте и ще ви се даде, но какво да искате? На първо място да искаме Святия Дух. Святия Дух да искаме. И всичко останало ще ни се добави. Ние сме хора и грешим, но понякога наблягаме на това, че сме хора. Защото ние не сме просто хора, но сме повярвали християни. Ако обичаш, трябва да действаш.
Ако действаш, трябва да обичаш. Само Бог може да ни направи, да ни усъвършенства в тези неща, но ние трябва да сме покорни. Навсякъде Словото ни казва, че праведните ще успяват, ще пребъдват, дори да имат трудности да падат и пак ще стават. Но винаги Словото ни казва, ако почитат Бог, ако търсят Бог, ако слушат Бог, ако слушат заповедите Му, ако изпълняват, ако не са само слушатели, но са изпълнители. Не, че трябва да бъдем законници, каквито е имало, които са старали да изпълняват напълно заповедите, но в сърцата си да нямат нищо. Не! Какво би казал Исус за тези неща? Едното правете, другото не пренебрегвайте. Тоест не може едното да замени другото. Темата ни е не се отказвай. И малко по-късно ще представя двама герои от Библията, които въпреки трудностите не се отказаха, но и останаха верни на Бог. Значението на това заглавие, на тази тема е нещо много трудно, но трудността никога не може да бъде по-голяма от Бог. И от това, което Той може и ще направи за теб и за хората около теб, ако не се отказваш, ако се стараеш да изпълняваш волята Му. Ако се стараеш. Никой не е перфектен, но стараем ли се достатъчно? Има ли братя, хора, сестри? Не само пастора трябва да насърчава, не само пастора трябва да изобличава. Това е задължение на всеки един от нас. Ако изпълняваш волята Му, ще получиш тези неща. Ако изпълняваш волята Му, Бог е верен да даде желанието на сърцето ти. Той няма да те отхвърли. Колкото и да е трудно, не спирай да го търсиш, не спирай да го призоваваш и не спирай да се молиш. Тези три инструкции ще ти помогнат да не се отказваш, защото Бог е верен и милостив. И дори да не го чувстваме, и дори да не го усещаме, Той е с нас. Не трябва да се оставяме на чувствата твърде дълго, защото могат да ни смачкат и могат да ни вкарат в други пътища. Също така благодарете на Бог за хората, които изпращат в живота ви, хората, които ви насърчават, защото Бог работи чрез хората. Хората, които ви насърчават и ви повдигат, когато сте паднали. Средата на човек е много важна, от съществено значение. И днес насърчавам всеки един, ако някой се е отказал, ако някой се е отдръпнал, ако е имал някакъв проблем и се е отделил от Бог и си мисли, че си недостоен за Бог, не дей да стоиш отчаян. Не дей да си казваш, аз съм недостоен, аз не ставам. Но ти можеш. Защо? Защото Той ти е дал силата да можеш. Той ти е дал любовта, Той ти е дал себевладението. Дяволът често може да те накара, че да спреш, да се откажеш от нещо, е по-добрият вариант. Сега да не навредя на този, да не навредя на онзи, ще се откажа. Ще спра, тук е мястото да спра, преди да е станало по-зле. Това са неговите думи. Той е лъжеца. Той е този, който иска да заблуждава хората. И в днешно време много силно, много силно върлее в християнските среди. Чрез учения, чрез изкривяване на истината. Не се отказвай. Точно тази тема ли, точно аз ли и точно сега ли? След нещата, които преживях в България по време на нашия холидей, бяхме един месец със съпругата ми и
Беше дълго очаквано, тъй като 2 години и половина не бяхме си ходили. Но още от тук се започнаха проблеми, да имам проблеми с стомаха, от притеснение, от стара травма, която бях преживял поради здравословен проблем. И сега без здравословен проблем, предполагам, това нещо се отключи и целият един месец прекарах в голям стрес, притеснение. Въпреки останалите неща, които бяха всъщност, когато погледна цялата картина, това бяха най-важните неща за мен бяха, че успях да се видя с семействата си, с семействата моето и на жена ми в отделните градове, че детето ми прекара време с тях, те я опознаха, тя ги опозна, това беше най-хубавото. Но като изключим това нещо, като изключим почивката на морето, която също беше придружена с притеснения, атаки, проблеми, имаше много стрес. И аз знаех още преди да замина, че Надя и Дани ще отсъстват и бяхме се оговорили кой на кои дати ще говори и ще ги замества. И още в началото имах тази тема и след всичко в България, което преживях, то не беше никак малко. Където и да отидех се притеснявах. Защо? Защото веднага започваше да ме боли стомаха, веднага се разстройваше и общо взето аз не можех да отида никъде, където не се чувствам сигурен, не се чувствам в свои води. Ако знам, примерно, че отивам на непознато място и няма тоалетна и аз изпадах в някакви, идваха паника атаки. Толкова много хора имаше, особено във Варна. И всичко това се отразяваше на стомаха ми. И моята жена преживяваше всичко с мен. В същото време имаше толкова прекрасни храни, торти, дини, пъпежи, прекрасна храна, която тук трудно да се намери. И то по време на сезона всичко беше прекрасно. Когато излизахме по заведения, гледах ги на витрините, зелени, с фастъци, без фастъци, шоколади, с полине. И имах възможността, имах парите да си купя каквото иска. Но не го направих. Защо? Защото се притеснявах постоянно, защото стомаха ми реагираше постоянно на всичко. Та не можех да ям и да пия каквото си искам, но слава на Бог за това нещо. Божието царство не е ядене и пиене. Не, че той не иска да ядем хубава храна. Но Божието царство не е ядене и пиене. Но след като беше целият този стрес, всичко преживяно, до последния момент, в който кацнахме в Ливърпул, през целия полет усещах това притеснение, през цялото време пиех имодиум и пиех неща, които да затягат корема ми, но психиката нямаше кое да ги затегне, освен гласа на Бог, който ми повтаряше през цялото време: не бой се. Но как не бой се, Господи? Къде са? Сега какво правим, ако имам тази нужда да ходя? Не бой се. До последно в Ливърпул кацваме. Полета беше успешен, слава на Бог, слизаме от самолета и така стана, че се засякахме 3 самолета. И бяхме наредени огромна колона вънка до самолетите, чакайки проверките. Близо 40 минути стоим нито в самолета, нито в летището, а на място, където няма тоалетна. И с паника атаките в главата. И с Божия глас, който ти казва: не бой се. Чувствах се изцеден. Слава на Бог за това. Библията ни говори, че не винаги ще се чувстваме прекрасно. Освен прекрасните моменти, които имаме, Библията ни казва, че ще се хвали със своите немощи. Защо? Защото тия немощи докарват сила, докарват покорство, но преди да дойде тая сила и това покорство, след всичко, когато най-после вече минах от другата страна, не случайно имахме оговорка, пастор, един английски пастор дойде да ни прибере със съпругата ми и явно не е било случайно точно той да дойде да ни вземе.
И вика, как сте? Викам, човек, смазан съм. Много съм зле. Погледа ми беше като на... Какво стана? Разправя му какво стана. И му казвам, леко в мен, в мислите ми, в умът ми започнаха да идват мисли. Видя ли? Толкова ли не си заслужил? 2 години само работиш, сега 1 месец. Не можа ли да бъде добре? Ти сега ще говориш за Бог. Ма говори от първо лице, все едно аз го казвам. Добре, че беше пастора. Добре, че беше Бог, защото Бог изпраща хора в живота ни. И пастора вика, моли се, разбери дали трябва да говориш. И аз му казвам много странно, защото темата ми не са отказвали. А аз нямам никакво желание да изляза и да говоря. И той се засмя и ми казва на английски, don't give up, не се отказвай. Това беше насърчението, от което имах нужда. За някой този проблем може да изглежда малък, може твоите проблеми да са по-големи, но когато си в твоята кожа, знаеш ти как се усещаш. Няма как да знаеш другия кое как преживява. Но ще разгледаме 2 личности, които са уникален пример и 2 истории, изпълнени първоначално с болка, с неправда, с тежки изпитания, с страдания, но след това какво стана? Но и 2 личности, които не се отказаха, не се примириха и останаха верни на Бог, а Бог беше с тях, дори когато не го чувстваха. О, как исках да го почувствам тогава. Бог, който обърна зло в добро, но не само за тях, но и за целия народ чрез тях. И първият е Йосиф. Ще чета от телефона, защото по-големи са буквите, малко съзрението, по-трудно ми е да чета от Библията. Има доста зачетени. Отваряме на Битие. Тридесет и седма глава. Ще четем от 2 до 32 стих, за да може да се запознаем с историята, който не я знаем. Започваме от 2 до 32 стих. Ето какво потомство имаше Яков. Още като 17 годишно момче Йосиф пасеше добитъка заедно с братята си, синовете на бащините му жени Вала и Зелфа. Йосиф разказваше на баща си за слуховете, които се носят за братята му. А Израил обичаше Йосиф повече от другите си синове, защото се беше родил в старините му и специално за него направи шарена дреха. Когато видяха братята му, че баща му го обича повече от всички тях, намразиха го и не можеха да говорят с него братски. Йосиф имаше сън и разказа на братята си, за което те го намразиха още повече. Чуйте какво сънувах, каза им Йосиф. Ето, връзваме снопи на полето, и моя сноп се вдигна и се изправи, а вашите снопи се наредиха наоколо и се поклониха на моя сноп. А братята му казаха, нима ти ще царуваш над нас и ще ни владееш, и го намразиха още повече за сънищата и думите му. Той имаше и друг сън. Отново разказа на братята си какво е сънувал. Ето слънцето и луната и 11 звезди се поклониха. Той разказа това и на баща си, и на братята си. А баща му го смъмри. Какъв е този сън, който си имал? Да не би аз и майка ти, братята ти, да дойдем близко и да ти се поклоним? Братята му се разгневиха, а баща му запомни тези думи. След време братята му отидоха да пасат бащиния добитък в Сихем. Израел рече на Йосиф, нали братята ти пасат стадата в Сихем? Искам да отидеш при тях и да видиш дали са добре, какво става с стадата. Йосиф се съгласи. Баща му каза още, иди, виж здрави ли са. И го изпрати в Хервонската долина към Сихем. И когато Йосиф се луташе из полето, срещна го един човек и попита, какво търсиш? Той отговори, търся братята ми. Кажи ми къде са. Непознатият рече, те се махнаха от тук. Чух да казват, че отиват до там. Тогава Йосиф последва братята си и ги намери до там.
А те го видяха отдалеч и докато той се приближаваше, сговориха се да го убият. И си рекоха: Съновидецът идва, хайде да го убием и да го хвърлим в някоя яма. Ще кажем, че го изял див звяр и да видим тогава как ще се сбъднат сънищата му. Ровим чу това и искаше да го избави. Йосиф каза, искаше да избави Йосиф. Каза им: нека да не го убиваме. И продължи: не проливайте кръв, хвърлете го в онази яма, пустинята, и не го побувайте. Ровим искаше да го спаси и да го върне на баща му. Когато Йосиф дойде при баща си, те му съблякоха шарената дреха, която беше облечена, и го хвърлиха в ямата, която беше празна. В нея нямаше вода. И седнаха да ядат, но когато погледнаха, видяха, че от Галат се приближава керван, воден от измалтяни. Измалтяните им бяха натоварени, камилите им бяха натоварени с благовонни смоли, балсам и смирна, които носиха от Египет. Тогава Юда попита братята си: защо да го убиваме и да прикриваме делото си? Хайде да го продадем на измалтяните и да не го погубваме, защото е наш брат, наша плът. Братята го послушаха и като минаваха надянските търговци, извадиха Йосиф от ямата и го продадоха на измалтяните за 20 сребърника. Търговците отведоха Йосиф в Египет. Ровим се върна при ямата и видя, че Йосиф го нямаше там. И той раздра дрехата си. Дойде при братята си и им каза: момчето го няма, какво ще правя сега? И взеха Йосифовата дреха, заклаха един козел, нацапаха дрехата с кръв, изпратиха шарената дреха да я дадат на бащата на Йосиф и с звезда: намерихме това, виж тази дреха, не е ли на сина ти? Вау! Това може да се погледне от духовна страна. Как дявола намисля зло против вас, против нас. Той иска да те убие, той иска да те заколи, да те погуби и винаги чертае планове за това. Той не се отказва. Но от друга страна, говоря за братята на Йосиф. Едните искаха да го убият, а от друга страна имаше един, който казваше: нека да не го убиваме. Това може да видим като промисъла на Бог, който винаги намира начин да те избави. След това бащата много страда за Йосиф, опитваха се да го утешат по всякакъв начин, останалите синове и дъщери, но не успяха. И продължаваме с Битие 39 глава, от 1 до 23 стих. Йосиф беше отведен в Египет. Там от измалтяните, които го бяха довели, откупи фараоновият царедворец, египтянина Потифар, началник на охраната. Господ беше с Йосиф и той имаше успех във всичко и живееше в дома на господаря си египтянина. Господаря му видя, че Господ е с него и той с негова помощ има успех във всяко начинание. Йосиф спечели благоволението на господаря си и му служеше, и той го постави за домоуправител и му повери всичко, каквото имаше. Откакто Йосиф стана домоуправител и уредник на имотите му, заради него Господ благослови дома на египтянина. Благословът на Господ беше върху всичко, което Потифар имаше в дома си и в полето. И той остави целия си имот в ръцете на Йосиф и не се грижеше за нищо, освен за яденето си. Йосиф беше красив и строен. Жената на господаря му хареса и рече: спи с мен! Но той отказа с думите: виж, господаря ми не се грижи за нищо от дома си, защото аз съм тук и всичко какво има е моя отговорност. Този дом няма по-голям от мен и той не ми е забранил нищо освен теб, понеже си му жена. Как бих дръзнал да направя такова голямо зло и да съгреша пред Бога? И въпреки че тя всеки дневно така настояваше пред Йосиф, той не я послуша да спи с нея. Един ден
той влезе в къщата по работа. Там нямаше никой от домашните. И тя го увидя дрехата му и му каза: легни сме, но той остави дрехата си в ръцете и избяга навън. А тя като видя, че той остави дрехата, побегна навън, извика домашните си и им каза: ето, довел ни евреин да се подиграва с нас. Обвинение. Той дойде при мен, за да легне с мен, но аз завиках високо. А той като чу, че вика, остави при мен дрехата си и набързо избяга. И тя запази неговата дреха при себе си, докато господаря му си дойде вкъщи. Тя повтори пред него същите думи: роба евреин, който ти ни доведе вкъщи, искаше да се подиграе с мен. Но когато аз се развиках, той остави при мен дрехата си и бързо избяга. Господаря му пламна от гняв, като чу думите на жена си, как е постъпил робът. Господаря взе Йосиф и го хвърли в тъмницата, където бяха затворени царските затворници, и той остана в затвора. Но Господ беше милостив с Йосиф и му даде благословението на началника на затворя. Той постави Йосиф над всички затворници в тъмницата и го определи за отговорник на всичко, което се върши там. Началникът на затвора не се грижеше за това, което Йосиф се грижеше, защото Бог беше с него и във всичко, което Йосиф правеше, Господ помагаше. Много четене, но за да се запознаем с историята на Йосиф и през това, през което той е минал, защото в днешно време ние може да не минаваме точно през неговата история. Всеки един от нас преминава през неща. И тук може да видим на първо място беше отведен и хвърлен в яма, беше продаден. Може би някой от нас се чувства изхвърлен в яма, може би някой от нас се чувства продаден, предаден от братя, от сестри, но това не е причина, заради която да тръгнеш срещу Бог, защото дявол се опитва да направи това. Понякога си казваме: ето, не съм се грешил. Защо се случва това? Защо съм в тази яма? Защо стоя в тази дупка? Защо вървят срещу мен? Защо ме предават? После беше изкушаван, младеж на тия години. Как имаше силата да издържи? Не веднъж. Словото ни казва, че в продължение на дълго време жената настояваше да спи с него, а той казваше не. Защото той остана верен на Бог. Защо получи Йосиф от Бог? Защото се стараеше и остана верен. Отваряме Битие, 40 глава, от 1 до 3 стих. Какво стана после? Да видим. И стана така, че виночерпецът на египтенския цар и хлебаря се провиниха пред господаря си, египетския цар. Фараона се разгневи на двамата си царедворци, главния виночерпец и главния хлебар, и ги затвори в дома на началника в затвора, в тъмницата, където беше Йосиф. След това, да не чета всичко, разказвам историята. Йосиф, двамата царедворци на царя имаха сънища една вечер и Йосиф отиде при тях и ги попита защо сте тъжни, а те му обясниха: сънувахме сън. И единия казва: видях еди си какво, видях нещо в съня си. И втория каза: и аз видях. Тогава Йосиф им каза: не е ли Бог, който дава тълкуване на сънищата и разтълкува сънищата на двамата? На първия каза, на виночерпеца каза. На третия ден фараона ще те върне на мястото и ти ще правиш това, което си правил до сега. Ще подаваш чашата с вино в ръката му. На другия каза, че ще бъде обесен. Но Йосиф не се отказа. Как не се отказа? Когато Йосиф разтълкува съня, той не си беше казал: отказвам се, предавам се, щом всичко това ми се случи, щом това дойде до мене, тук ще стоя. Нека види Бог сега. Тук ще стоя, няма да правя усилие. Не, Йосиф не каза това.
Той не беше пасивен, но той чрез мъдрост каза на виночерпеца: когато излезеш от тук и отидеш при господаря си, спомни си за мен, защото аз съм тук, спомни си за мен, за да ме освободят. Четем Битие 40:14. Да. Това беше след като Йосиф предсказва сънищата на двамата. И какво стана обаче? Господ го забрави. Не, нищо не е случайно. Виночерпецът излезе. Наистина на третия ден излезе, но забрави Йосиф. Йосиф може да си каже: пак не стана. Тук ще стоя. Но не. 2 години по-късно. Вижте, търпение. 2 години по-късно. Бог беше ли забравил Йосиф? Бог забравил ли е теб? Не иска ли да ти даде това, от което се нуждаеш? Ако ти го търси с чисто сърце, ако се разкайваш, Бог може да те извади. Но ти имаш отговорността да вървиш по пътя, да се стараеш и да вървиш към святост. Не си съвършен, но ти си длъжен да вървиш към съвършенство. Веднъж попитах един пастор: пасторе, имам проблем от миналия живот. Много неща бяха: наркотици, казина, сексуален разврат, кражби, лъжи, измами. Много неща има. Но все още има неща, с които се боря. И така леко хитро попитвам за това нещо, защото искам да се справя, но в същото време искам и да знам дали ми е позволено, дали мога да го практикувам без това нещо да ме отделя от Бог и дали Бог ще ми прости. Леко така исках да знам, че Бог ще ми прости. И пастора ми каза: виж, това, което правиш, не е добро. Ти имаш начин да правиш нещата по нормален начин. Ти имаш съпруга. Ако правиш това може да те отдели от нея. Бог ти е дал начин, прави го по правилния начин. И е много важно. Понякога ние знаем кога правим нещо грешно. Знаем кога сме прекалили с дрехите си. Знаем кога сме прекалили с визията си. Но понякога искаме да го чуем от някой, който е авторитет, поставен над нас. Че не е добре. Някой да ни изобличи с любов. Не да ни посочи, не да ни се присмее. Не да ни каже, че си чудесен, когато не изглеждаш чудесно. Но някой, който да ни насърчи, че трябва да се стараем, че това не е добро. Като примерно детето ти да прави нещо лошо и ти да стоиш и да му казваш, защото искаш това да стане, да казваш на детето си: ти си прекрасно, това, което правиш е прекрасно, това е добро. Да, ти може, след като първо си поговорил с детето, да му кажеш: това не е добро, да му обясниш последствията, да се опиташ че самото действие, което върши, не е добро. А след това, когато си отидеш в стаечката да се помолиш и да изповядваш думите на вяра, които искаш да видиш в живота на детето си, в живота на човека до тебе, в живота на братята, на сестрите. Две години по-късно сънят на фараона. Фараона имаше сън. И той извика всичките си мъдреци, пророци, за да изтълкуват съня. Но никой не можа. И тогава, 2 години по-късно, виночерпецът си каза: ти знаеш какво знам? Има едно момче там, един младеж, когато ти ни беше хвърлил в тъмницата и ние сънувахме сънища и той разтълкува. И ми каза, че на третия ден ще се върна при тебе и ще ти подавам виното, а другия ще бъде обесен. И фараона естествено веднага искаше този младеж да бъде изкаран. Тогава фараона изпрати
да извикат Йосиф, а Йосиф какво направи? Нека да видим. 41 глава, 14 и 16 стих. Тогава фараон изпрати да повикат Йосиф. Изведе го бързо от тъмницата, той се обръсна, преоблече се и дойде при фараона. Какъв обрат, каква трансформация. След това фараона разказа съня си на Йосиф, че какво е сънувал и му каза: чух, че ти можеш. Но Йосиф не каза: о, аз мога, аз съм добрия, аз знам, аз мога, няма да те послушам тебе. Но Йосиф каза: не аз, Бог дава, Бог прави, не е добрия пастор, не е този, който твърди, че е добър, не е този, който твърди, че прави църквата да расте. На днешно време има много такива. Но Бог е верен. Бог е верен да изобличава и Бог знае как да спаси хората си и да ги върне от грешните им пътища. Защото нито този, който сее, нито този, който полива е нещо, а само този, който прави да расте. И това е Бог. Но тези, които поливат и сеят, ще получат награда според делата си. Но ти не можеш да кажеш: аз направих това служение да расте, аз го развих, аз. Кой си ти без Господ? Йосиф каза: не аз, но Господ ще разтълкува за фараона. Тогава фараон сподели съня, сънувах 7 хубави крави, след тях видяха 7 мършави, които изядоха хубавите крави, и след това 3 класа, които бяха хубави, с жито, и после 3, които бяха празни, погълнаха дори. Тогава Йосиф разтълкува съня на фараона, като му каза: Бог иска да те предупреди за това, което наближава. Наближават 7 години на пълно изобилие и след тях 7 години на пълен глад. Освен с разтълкуването на съня, Йосиф даде и инструкции на фараона. Сега на фараона ще му трябва човек, който да отговаря за това нещо. Човек, който да ходи по цялата египетска земя и през 7-те години да събира изобилие от храна и да го складира, за да може, когато дойдат 7-те гладни години, да има и египетския народ да не измре. Вау! Какво развитие в живота на Йосиф? Защо? Просто защото беше красив ли? Просто защото беше строен ли? Не! Защото Йосиф се покоряваше на Господ въпреки трудностите. Може би в живота на някой от нас има болест, може би в живота на някой от нас знаем ги обичайните житейски неща, недоимък, болест, болка, може би търсиш решение, може би искаш пълна промяна за себе си, може би се луташ и си казваш: до никъде не съм стигнал. Гледам назад и нищо не се е променило. Но не е така. Продължавай да се стараеш да бъдеш верен. Продължавай, когато си сам. Не когато те гледат хората, когато си сам. Отвори сърцето си, плачи пред Бог. Искай промяната. Искай. Защото Словото ти казва да искаш. Но бъди готов да слушаш Неговите инструкции. Когато ти казва: не се обличай така, ти не отговаряй: махни се, Сатана. Ти ми забраняваш, за да се чувствам гадно. Когато ти казва: не отивай там, не ти го казвам, за да ти забрани. Словото ни казва, че всичко е позволено, но не всичко е полезно.
Ако искаш да спасиш живота си, ако искаш не само на небето да живееш добре, ако искаш пълната промяна, ако искаш смисъла, да видиш светлината, да видиш истината и въпреки трудностите, и въпреки болката на тая земя, които са безкрайно много, ти да имаш смисъл и сърцето ти да е живо и да върви към Бог. Това нещо може. Само едно докосване от Бог е невероятно. В присъствието на Господ е прекрасно. Но после бързо отпадаме. Преживяваме и после бързо отпадаме. Но ако се стараем, ако сме постоянни, ако има хора, които да ни насърчават, ще може да извървим пътя си. Не се отказвай. Каквато и да е ситуацията. И по-късно, когато гладът в Египет стана непоносим, всъщност преди това фараона какво направи с Йосиф? Той му даде хубави дрехи, даде му златен пръстен, даде му власт, му каза: ти ще обикаляш и ще отговаряш за всичко, което има. И всички ще ти се поклонят. И така стана. И Йосиф тръгна и събира храна през 7-те гладни години. Събира изобилие. И когато дойдеха 7-те гладни, Йосиф беше подготвен. И чрез него Бог спаси целия египетски народ и цялата земя. Бог може да направи това чрез теб. Той иска сърцето ти. Той иска моето сърце. Той иска нас. Казва ли са ти някога, че не ставаш? Че не можеш, че ти си никой, че ти не си важен? Виж го той какъв е, виж го какво направи, виж го как успява, виж го колко е духовен. Защо аз не съм? Защо на него помогна? Защо той излезе от наркотиците? Защо аз не мога? Искай от Бог. Ще ти помогне да излезеш от всяка ситуация. Когато ти искаш, когато ти се бориш, когато ти го слушаш и когато се стараеш. Ние сме хора и допускаме грешки всеки ден. Но много е важно, когато има изобличение, когато има наказание. Наказва ли Бог? Наказва. Бог наказва сина, който обича. Не с цел да те накара да се мъчиш, но с цел да те направи по-силен, с цел да ти помогне, да ти изкара от проблема ти. Така беше и с Йосиф. Но не е само за него. Благословението никога не е само за тебе. Трябва да си готов да предаваш това благословение. Чрез теб да тече благословение за хората в църквата, за хората извън църквата, там където се намираш да тече благословение. Защото живеем в последни времена и се случват ужасни неща по света и е време да има твърдо учение. Време е да спрем да искаме само пари, само коли и да си караш колата, и да си возиш жената, и да си имаш парите, и да си имаш всичко, и да казваш едва ли не в колата: ами брат, много съжалявам за тебе, ама нали аз ето в скърбите си се хваля. Това ли правиха апостолите? Кой ще вземе пари от този свят? Кой ще замине? Всички ние се нуждаем от тия средства. Но повечето от нуждите ни, които идват и си мислим, че имаме нужда, то е защото гледаме другите и искаме като тях да бъдем. Не искай да бъдеш като другите. Искай Бог да промени мисленето ти. Не, че сам можеш да се промениш, но искай Бог да променя желанията ти, да променя мотивите ти на сърцето. Защото има учения, които въвличат мнозина, и тези мнозина не са, които са, те са християни. Има учения, които дори казват, че никой в крайна сметка няма да бъде
наказан и че всеки, абсолютно всеки един ще бъде спасен и че няма да има никой в огненото езеро. Това е противоречие на това, което говори Библията. Ама аз изучавам Библията от 100 години. Аз пък я изучавам от 2 дена. И виждам много ясно, че се казва, че ще има такива, които не приемат Бог, такива, които се отричат от Бог. Как идва спасението ни? Чрез приемане на Бог. Ние не можем да стоим безучастно. Може би ти, може би нямате вина, може би вие не лъжите хората, не ги заблуждавате чрез такива неща, но вие като християни къде сте? Къде сме ние? Аз не говоря само на вас. Това се отнася за нас. Къде сме ние, когато трябва да кажем, че нещо не е добро? Когато трябва да изобличим, че нещо не е добро? Когато трябва да сме твърди във вярата в тия последни времена? Защо не сме твърди? Защо се страхуваме сестрата или брата да не си тръгне от църквата? Ма той е в грижата на Бог. Не го мисли. Ако брат и сестрата имат нужда от превъзпитание, Бог ще ги изпрати на друго място. Не се страхувай да говориш истината, но не казвай само истината без любов. Много е трудно, когато някой те е настъпил, но не е невъзможно. След това историята на Йосиф. Видяхме, че чрез него не само, че той беше спасен и беше изваден от тямата и от всичките си проблеми, които изглеждаха невъзможни, и дявола, който му шептеше чрез братята му: ти не ставаш, кой си ти, че да стане нещо от тебе? Невъзможно е. Виж, ти си вече на 40 години или на 50. За къде? Може би има хора около тебе, които ти казват: ти са провали веднъж. Явно такава е Божията воля. Не ставаш повече, спри са. Може би дори няма хора, които ти го казват, но има глас в главата, който ти го казва, че не ставаш. Но Бог ти казва, че ставаш и че не е късно. Той ни показва чрез Словото си, че даде на хора желание на сърцата им в късни години. По-късно дойдеха тези, които му се присмиваха, тези, които го хвърлиха, които го продадоха, заробиха и му се поклониха дълбоко. Защото бяха спасени чрез него. Но има нещо много важно в цялата история. Йосиф намрази братята си. Йосиф тръгна ли срещу Бог? Защо допусна това? Аз се отказвам да ти служа. Просто не защото не искам да ти служа, Господи, просто не виждам смисъл. По-добре да стоя настрани и да гледам отстрани какво се случва. Можеше такова да е отношението на сърцето му. Ако беше такова отношение на сърцето му, Господ нямаше да се натрапи и да му каже: не, това не ме интересува. Но отношението на Йосиф не беше такова. Дори към брата, към когато те дойдоха, му се поклониха и не го познаха, Йосиф отиде в другата стая да плаче за тях. Той ги прегърна после, когато се разкри, той ги прегърна. В името на Исус се моля всеки един от нас, всеки един в църквите, в световен мащаб, когато някой ни обиди, когато някой постъпи зле с нас, Бог да даде на сърцата ни простителност. Бог да ни помогне да виждаме отвъд проблемите и отвъд това, което ни е сторено. И да простим и да обичаме. От всичко, което пазим, най-много да опазим сърцата си. И така те му се поклониха. По-късно и баща му иде, и целият народ бяха спасени. Чрез него и чрез неговите страдания. Чрез твоите страдания. Някой може да бъде спасен, някой може да бъде докоснат, някой може да бъде променен. Ти имаш силата да отидеш и да кажеш: не да излезеш на улицата, не че това е лошо, не знам, не съм сигурен. Но когато ти се отдава възможност, излез и говори. При мен лично се е случвало, когато изляза и се моля и примерно отивам някъде и започвам да се моля и се казвам: Господи, направи така, че някой да пита, бе. Направи така, че някой да пита за тебе, за да мога да почна да говоря.
И се случва. Когато го искаш истински, се случва и той ти праща хора. И хора идват до тебе и започват да споделят проблема ти без да те познават. И ти казват, така и така, имам проблем с алкохола. И аз започвам да говоря. И тогава, след като съм му казал част от своето свидетелство, казвал съм му за своята вяра и за надеждата, след като приключи този разговор, аз се тръгвам и се радвам. Защо? Защото няма как да не се радваш, когато си Бог те употребил. Но ние трябва да искаме Той да ни употребява. Това беше историята на Йосиф. Мисля, че нямаме време за втората история. Искате ли набързо да я минем или... Добре, набързо ще се опитам. Вторият ни герой е една жена, която въпреки голямата си болка, огорчение и всичко, което се случи, не се отказа. Тази жена на вяра не спря. Не се съгласи с положението си, с трудността си. Трудността не я уби, но тя продължи да иска от Бог. Колкото и да изглежда невъзможно и колкото и да изглежда трудно. Коя е тази жена? Тази жена е Ана. Може да прочетем от Първо царе, 1 глава, от 1 до 7 стих. Имаше един човек в Рама, от племето Цофим, от планинската земя Ефрем. Той се казваше Елкана. Ефрет е син на Ерухам, син на Или, син на Тохо, син на Цуф. Той имаше две жени. Едната се наричаше Ана, а другата се наричаше Фенана. Фенана имаше деца, а Ана беше бездетна. Този човек всяка година отиваше от града си в Силон, за да се поклони и принесе жертва на Господ Съдържател. Там служиха като свещеници на Господа Офни и Финес, двамата синове на Или. Деня, когато Елкана принасяше жертва, той даваше съответните дялове на жена си Фенана и на всичките й синове и дъщери, а на Ана даваше най-добрия дял, тъй като тя нямаше деца, но понеже той обичаше Ана повече от Фенана, макар че Господ бе заключил отробата й. Съперниците й често я огорчаваше, за да я натъжава, понеже Господ беше заключил отробата й. Така биваше всяка година, когато отиваше в дома Господен. Всяка година, година след година, Фенана я огорчаваше, Ана плачеше и тъжеше и не ядеше. Може ли да видим снимката? Малка представа да придобием за болката на тая жена. Виждате ли на снимката? Можеш да вникнеш и да видиш болката, можеш да видиш другата жена, можеш да видиш децата. Но това, което на мен ми прави впечатление, 6 и 7 стих, в краищата какво ни казва? Господ бе заключил отробата й. Защо Бог милостив, Бог толкова добър, защо ще заключи отробата ти? Защо би заключил отробата на тази жена? Защото Божия план винаги е по-велик от това, което ние може да си представим. И колкото и да учи човек, и колкото и да изучава, Словото ни казва, че отчасти знаем, отчасти разбираме. Ако някой дойде и ти каже нещо, изпитвай духовете, не го отхвърля и не си казвай: "О, ти, аз съм моля всеки ден, аз постя, толкова често постя, толкова време прекарвам с Бог. Как така Бог няма да открие на мен, ами ще дойде да ми каже чрез тебе? Кой си ти?" Трябва да молим Бог да ни дава мъдрост да приемаме и да слушаме, да не се възгордяваме, защото възгордяването може да попречи това, което Бог има за теб, това, което Той иска да ти каже. И това се случва много често.
ти може да си горд пред проблема си. Можеш да бъдеш горд. Можеш да бъдеш горд пред Сатана. Когато той ти казва, когато дойде и ти каже, невъзможно е, ти застани гордо и му кажи, възможно е. Когато дойде и ти каже, не ставаш, ти му кажи, аз съм Божий син. Но за да дойде тая сила в тебе, моли се, искай от Господа, искай, не се предавай, не се отказвай. Когато те боли, когато се чувства смазан, не се отчаивай. Моли Бог, Той ще изпрати човек или ситуация, чрез която да те повдигне. Няма да те остави дълго долу. Но дори да си долу, бъди верен. Дори да те боли, не се обръщай срещу него, защото той беше заключил утробата на Ана. Но не случайно. И не казвам, че тази история ще стане по същия начин в твоя живот, но казвам, че предавам думите на Бог, а неговите думи са, че цялото Слово, абсолютно цялото Слово, служи за поправление, за наставление, за изобличение, за насърчение. Ако Бог казва, че Словото цялото служи за насърчение, то означава ли, че тази история на Ана може да те насърчи, ако ти имаш подобен проблем или ако проблемът ти е друг? Трябва ли да приемаш насърчение? Естествено, че трябва. Бог го казва. Но не се обръщай срещу Бог, колкото и да те боли. И не му казва защо ми причини това. Аз се отказвам от теб. Не се отказвай. Това е темата. Не се отказвай от Бог. Исус плати скъпа цена за теб. Това показва, че Той те обича. Но дори когато те боли, дори Той да те удари, дори да те накаже, дори да се чувства смазан, пак го обичай, пак го търси и пак му се покланя и пак му се моли. Не е нужно да се съгласяваш с положението си. Ето сега ще видим историята на Ана. Бог беше заключил утробата и 2 пъти ни го казал, 2 поредни стиха. Но това спря ли Ана да се моли и да иска? Абе тя ще можеше да си каже, щом това е Божията воля, нека така да си остане. Но тя не си го каза, продължи да се моли. Но 8 стих. Какво ни казва 8 стих? Още един начин, по който може много лесно да се откаже. Мъжът я окана и я утеши с думите. Ано, тя му отговори, ето ме. И каза, защо плачеш? И защо не ядеш? И защо е тъжно сърцето ти? Не съм ли аз по-ценен от теб от 10 сина? Вау, думите на мъжи са прекрасни. Това е подкрепа. Така трябва да бъде. Но, ако тя беше взимала тия думи като чиста монета и си беше казала, прав е, щом имам него, отказвам се от нещата ми. Той ми е достатъчен, но тя не се отказа. От 9 до 14 стих. След като се нахраниха в Сион, Ана стана, свещеникът Или седеше тогава на стол при входа на Господния храм. Душата й беше огорчена. Значи може да те боли. Ако ти казват пастори и проповедници или брати и сестри, че не може да те боли, че трябва да си все горе, че трябва да си винаги най-горе, че не е нормално да те боли. Има хора, пред които те се притесняваш да освободиш сърцето си и болката си. Защо? Защото ще накарат да се почувстваш, че сякаш вярата ти е малка и е недостатъчна и точно поради липсата на вярата ти се чувстваш зле. Не е така. Понякога Бог допуска да се чувстваме зле, за да направи нещо добро в живота ни. Душата й беше огорчена и тя се молеше на Господа с силен плач. Тя даде оброк с думите: Господи, всемогъщ и вседържателю, ако ти погледнеш милостиво на скръбта на своята служителка и се спомниш за мен, и ако не забравиш служителката си и дариш мъжка рожба, аз ще я посветя на Господа за цял живот и вино и сикер няма да пие и бръснач няма да се допре до главата на това дете. Тя дълго се молеше пред Господа или наблюдаваше устата и Ана говореше тихо в сърцето си. Само устните й се мърдаха, гласът и не се чуваше за това, или я сметна за пияна. Или я попита: до кога ще бъдеш пияна? Изтрезней от виното си и се махни от лицето на Господа.
Но Ана не се обиди на свещеника. Още една причина, по която много често се обиждаме и си тръгваме. Когато, примерно, пастора не е разбрал и дойде и ти каже нещо, много е лесно да обърнеш гръб. Ти пък сега нищо не знаеш за мен, нищо не знаеш за моята ситуация. Що си мислиш, че съм странен? Що си мислиш, че съм от... Айде, тръгвам. Не, Ана не се обиди на това, че той я помисли за пияна, но тя разкри сърцето си пред него. Не се отказвай, когато те смятат за луд. Не се отказвай, когато те смятат за пиян, за луд, за странен. Наскоро мои близки ме нарекоха странен. Попитах защо. Казаха ми, говориш странно. И аз първоначално малко се саднах, но после си викам: слава на Бог, че изглеждам странен за хората, които са в света. Не се отказвай, когато те боли. От 15 до 20 стих, много набързо. В отговор Ана рече: не, Господарю мой, аз съм нещастна жена, нито вино, нито сикер. Не смятай слугинята си за лоша жена, защото поради голямата си печала аз се молих поради скръбта си до сега. Или отговори с думите си: иди си с мир, Бог Израилев ще изпълни молбата, която се отправила към него. Амин. А тя отговори: дано слугинята ти намери милостта в очите. Тогава тя тръгна пътя си и яде, и лицето й не беше вече печално. На другата сутрин те станаха рано и се поклониха благоговейно пред Господа. След това се завърна в дома си в Рама. Елкана спаса жена си Ана и Господ се спомни за нея. Ана зачена и когато дойде време, роди син. Тя му даде име Самуил, понеже Господа го измоли. Амин. Продължаваме 24-28 стих. От 24 до 28. А когато го откърми, тя го взе със себе си заедно с едно 3-годишно теле, една ефабрашно мех вино. Отиде в дома на Господа Сило, макар че детето беше още малко. След като го заклад телето, доведоха детето при Или. Прощавай, Господари мой, жива да бъде душата ти, Господари мой. Аз съм същата онази жена, която беше застанала тук при теб и се молеше на Господа. Молих се за това дете и Господ изпълни молбата, която отправих към него. Затова аз го предавам на Господа през всичките дни на живота си. И то ще служи на Господа. Амин. Ето виждаме, че Ана беше огорчена, беше отхвърлена. Голямо мъчение тази жена. Ана можеше да намисли в сърцето си: сега ще виж какво ще стане. Аз не мога повече, това са години. Не мога повече. Сега ще направя нещо на теб, ще направя нещо на децата ти, защото имам правото, ти има смачка, ти има убиваш, ти има всяка година. Но тя не се обърна. Не направи нищо лошо на децата, не направи нищо лошо на жената. Тя не се обърна срещу Бог. Не се опълчи на Бог и не му каза: ти ако искаш, ще ми дадеш. Не можеш да задължаваш Бог по този начин. Можеш да не се отказваш и можеш да не се съгласяваш с състоянието си и с положението си, дори то да е от Бог, но не можеш да му не можеш да се опълчва срещу него. Не е полезно за тебе, няма да стане по този начин. Чрез покорство и дори да те боли, чрез търпение, продължавай да искаш. Когато той види, че ти търпиш на тая болка, може да ти даде това, което искаш. Но Ана обеща, тя направи нещо друго, което много е важно дали ние го правим. Аз лично по време на емоция, по време на болка, на огорчение, се е случило да дам някакъв оброк на Бог: Господи, повече няма да правя така, само ми помогни. И получавам тая помощ. Но минава дълго време, да кажем. И след това малко се завръщам към грешката си. Това не трябва да бъде. Ако си дал на Бог оброк, искай да го изпълниш. Ама ти не знаеш, аз нямам сила и не мога. Да, аз не ти казвам, че ти можеш сам по себе си, но ти можеш да искаш от Бог. Боже, обещах ти това и това, и ето, провалям се, дай ми сила да успея, дай ми сила да устоя, дай ми сила да изпълня това, което съм казал, че ще направя за теб.
Не е нужно точно както в историята. Не е нужно да повтаряш нейната история, но ти можеш да имаш своя история с Бог. Амин. И отивам към последни стихове. Царе 2 глава от 18 до 21 стих. Самуил още като дете се беше отдал служба на Господа. Ето тя изпълни обещанието си, занесе го там и го посвети. Представяте ли си толкова години го чака? Толкова много го иска, толкова много копнееше за него. И накрая тя изпълни думата си. Трябва да си готов, когато искаш много нещо. Ако трябва да дадеш нещо, което Бог те кара да направиш, трябва да си готов. Защото Той не иска да ти отнеме радостта, но Той има още по-голяма за теб. Но Той иска да те накара да се осмелиш, да му се довериш, че Той не иска да отнеме от теб, а че иска да ти даде. Самуил още като дете си беше отдал служба на Господа, облечен в ленен ефон. Неговата майка постоянно му приготвяше малка горна дреха и му я донасяше всяка година, когато идваше с мъжа си да принесе годишната жертва. А Или благослови Елкана и жена му с думите: Господ да ти дари с потомство от тази жена, вместо това, което ти посвети на Господа. И те си заминаха за родното си място. Господ благоволи Камана, благоволи и тя зачена и роди още 3 синове и 2 дъщери, а момчето Самуил растеше при Господа. Амин. Не знам за нещо по-насърчаващо от историите на тези двама герои. И двамата показаха едно и също. Не се обърнаха срещу Бог, не се разроптаха, не намразиха, не позволиха това семе на омраза в сърцата им, въпреки че имаха причините да го направят, не позволиха това семе да ги завладее. Когато те боли, когато ти си смазан, използвай ситуацията. Как да я използвам? Когато те боли, когато ти си смазан, понякога сме най-истински. И тогава понякога сме най-отворени за Бог. И тогава най-сме готови да пуснем и пари, и коли, и всичко, което притежаваме, само да се доближим до Него. Затова, когато ти си смазан и те боли, не си мисли, че това е крайна спирка за тебе. Не се обръщай срещу Бог, не се отказвай, не му показвай пасивно отношение, не се съгласявай с ситуацията си, но искай. Защото Той иска да искаш. И във всичко, в което не се справяш, моли Го за помощ, за да се справиш. За оброците си, за слабостите си, за греха, който повтаряш и от който си мислиш, че няма измъкване. Искай. Той ще намери начин. И бъди готов да търпиш на болка, когато се налага. С мисълта, че Бог не иска да те боли, но Той ще направи нещо друго за теб. Бъдете благословени, надявам се да сте насърчени от Божието Слово. Благодаря на Бог, че ми помогна да го предам по начин, по който не очаквах, че ще мога. Моля Бог и искам от Бог това семе, което Той дава, което е освободил чрез мен, чрез старанието ми, въпреки че ме болеше, че не исках и че се притеснявах и имаше момент, в който се отказах. Моля се за това семе да даде плод в живота на всеки един, който слуша. И ако ти нямаш нужда от това нещо, това семе можеш да го пренесеш в някой друг, който е навън и има нужда. Моля се на Бог да го направи да расте, защото само Той може. Бъдете благословени. Някой иска ли нещо да каже, някаква нужда или да хвали Бог? Няма? Никакви нужди?
Добре, аз искам да предам нужда за църквата, за нашата църква конкретно. Моля да се изправим и който му е на сърце, по какъвто начин желая. Няма да казвам аз кой как да се моли, но просто предавам нуждата да се молим за нашата църква. Всеки план на Сатана, всяко демонично влияние да отпадне. Бог да направи служителите в това служение силни, за да могат да казват истината чрез любов. Бог да даде себевладение, Бог да даде духа на истината и на любовта и най-вече разрушаване на тактиките на Сатана и издигане от това място. Някой иска ли да се моли за църквата? Боже, благодарим Ти за това място, на което сме събрани, Татко. Благодарим Ти, че Ти намираш начин да върнеш хората в правилната посока. В името на Исус, Господи, умоляваме Те и искаме. Помогни ни, Господи, да не гледаме на болката, помогни ни да не гледаме на огорчението. В името на Исус, Господи, молим Те да издигнеш тази църква, да издигнеш това място, да издигнеш служителите и всеки един, който е тук, защото и този, който е на последния ред, той е служител и той е част от Твоето тяло, еднакво с този, който говори. Моля Те, Господи, в името Ти свято, всеки план на Сатана да отпадне, в името на Исус. Огъня на Святия Дух да разруши всяка демонична атака, дух на Езевел, дух на разделение, дух на разцепление, вън в името на Исус. Благодарим Ти, Боже, че Ти правиш път там, където няма път. Благодарим Ти, че това място няма да спре, но ще стигне до осъзнаване и ще влезе и е в правия път, Господи. Благодарим Ти, че Ти прочистваш мотивите на всеки един от нас в сърцата ни. Благодарим Ти, Господи, защото сами по себе си ние нямаме силата, но Ти правиш тези мотиви, Господи. Аз Те моля в сърцето на всеки един брат и една сестра, Ти, Господи, да положиш ръката си и да променяш мотивите ни. В името на Исус изпълни ни с любов, любов, която не се страхува, любов, която говори истината, любов, която стои до Теб и се бори, любов, която разчита на Теб, че Ти ще приведеш всеки един през правилния път. Любов, която не взима нещата само в своите ръце, но работи заедно с Тебе, Господи. Защото ние сме съработници с Теб. Ние не сме повече, ние отделени от Теб не можем да сторим нищо. В името на Исус тази църква да преуспее, да пребъде. И не само тази църква, всяка църква в света, Господи. Всеки един, който е християнин, всеки един, който е приял Духа, моля Те да го върнеш в правилния път, Господи. Дори и някой да се е отдалечил, дори някой да е съгрешил, моля Те, Господи, да вложи в сърцето на всеки един пълно желание за пълно покаяние, Господи, в името на Исус. Защото всяко добро е от Теб. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти за всичко останало, което правиш за нас, за всичко, което ни даваш. Благодарим Ти за Святия Дух, че Той ще ни напътства и ни напътства. И когато паднем, Духът ни превдига. Моля Те, Господи, да се стараем да вървим по пътя Ти. Моля Те да болката, проблемите и всичко, което се случва, да ни отказва. Благодарим Ти, че Ти правиш от нас воини на вяра. В името Ти свято, Господи, съгласяваме се и казваме амин. Бъдете благословени, имайте благословена седмица.